викам дано. Ако отидат две същества, прибавиш и още две. Ти знаеш ли колко прави това? Най-малко 1002. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано. Тогава става да е страх и от страха да е срам, щом няма някой за щом няма никой сам, щом ти е трудно, не се колебай, не ставай тук така. Ела, приятели, лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само